Локо Пловдив и след Бруно Акрапович продължава да бъде много опасен, много грамотен и много резултатен отбор. Така че тук трябва да бъде похвален естествено Александър Тунчев, който си пое отбора още през есента, проведе си подготовката, води си го и в момента и си постига резултатите. Така че адмирации за него. И също така браво на Митко Илиев, защото вкара наистина един от най-хубавите голове този сезон в Първа лига. Освен това, Лудогорец започна изключително така гръмко в първия кръг. Оказва се, че далеч не е чак толкова труден за събаряне отбор. Аз не знам дали не вмъкнахме миналия път, предупредихме, че колкото беше странно да звучи, че Етър до ситуацията с червения картон на вратаря, нали, те вече губеха 0 на 1, но играха прилично. Матчът беше равностоен. Етър си имаше 2-3 положения. При червения картон на вратаря рухнаха. Наистина, някакси така им се разви стечено обстоятелствата. Аз лично съм приятно изненадан от играта на Локомотив Пловдив. Гледах мача, най-вече и през призмата на това, че беше 2 часа преди мача на ЦСКА. Нормално беше тия два мача да са взаимосвързани, както се оказа. Лудогорец за пръв път, откакто новият им треньор ги пое, ние тогава предимно за контролите говорихме. За пръв път, може би, трябва да кажем малко и критични думи, защото имаше дълги периоди в мача, в които Локомотив буквално разнебитваше то атаки, то чудеса, те града, по едно положение Алмейда ли не, ако не се лъже, кой се... Диниш Алмейда изтървана да, с празна врата до града. Празна... Не, изтървана не може да засече. Не може да се протегне още една педия му трябваше. Протега се, ама да. О, спорното ще видим една от най-ярките дуспи, които някога съществували на планета, недадени. Така че всички тези ситуации, смисъл победата е закономерна, това искам да кажа. Не е да плод на все пак, че за някакво този развитие, сезон, така, късмет и... Това е втора победа на Локото на Лудогорец, ако броим Суперкупата. Да, не, те като цяло и имат... И Локото би много успешно с тях. Локото би и ЦСКА, а пък в дербито, което винаги си е най-голямата тръпка за тях, разсипа Ботев с... Колко? Шестица? Така, така че, трябва ли, директно ви питам, трябва ли да ги вкараме в битката за титлата? В реалните конкуренти? Ако смятаме ЦСКА за реален конкурент, по този, Локото, да. Ако съдим по този матч, да, те имат... Имат един голям проблем. Губят, наивно, не искам да казвам глупо, наивно губят точки в по-никакви матчи. Срещу по-слаби съпери се оказва директно. Като че ли те още не са се вкарали битката за титлата? Той ЦСКА загуби. Ама психологически ЦСКА и Лудогорец иска да станат шампиони всяка цена. При Локото като че ли малко по-лежерно го дават. Ако те се вземат на сериозно във всеки мач, според мен Локомотив е най-добре стоящи отбор от трите в момента като хора на терена, като тактика, като всичко. Абсолютно го подкрепям. Най-добрият отбор от трите, най-обиграния, най-всичко. Лудогорец мирише дори по-малко на футбол, отколкото от Локо Пловдив. Точно, това иска да кажа и аз. Сега верно, че в началото Лудогорец бяха натиснали, вкараха гол, те играха по-добре в началото, но след това, след изравняването, то стана обрата за 2 минути. След изравняването въобще няма никакъв спор, кой беше по-силният отбор. И победата е абсолютно заслужена. Значи не може да се поставя по никакъв начин под съмнение. Локомотив си мина по най-правилните азбучни неща за създаването на един отбор. Защото говорим за ЦСКА, след малко ще говорим за Левски. Локото си мина през трудния момент, който Акрапович се наложи, дадаха му карбаш на ложество. Там си намери футболистите, направи си ядрото на отбора, задържаха това ядро на отбора. Ето го резултата. И виждаме, че добре допълват футболистите. Допълват правилно. Да взеха човек с добра визитка отново. Има си лидера Митко Илиев, който като се наложи си, вкарва хубавия гол, важния гол и така. Те си работят. Някак си там се случи по учебник нещата. Ето като казвам върват... Митко Илиев, тук мисля, че отпада абсолютно всякакъв спор. Нали, имаше като футболист на годината, ама що бил той, ми кой да е? Кой е да от българските футболисти? Не, кой за тая класация на мен не ми се коментира. Не бих казал, че гол по някакъв начин променя нещата. Това просто не променя. За мен класа си е това константна. Говоря. Тя е константна, точно така. Точно така. Но няма никакъв спор в това нещо, защото аз бях чел някакви неща, но от Депа на къде той по втора година. Няма никакво значение, разберете. В настоящата среда на българския футбол няма голямо значение печелиш ли печелиш. Вие сега разбирате Бруно Акрапович. Ние сборът от 2-3 години говорим за Бруно Акрапович, за Локо Пловдив, защото и симпатизираме до някъде на Локо Пловдив и аз поне ги следа сериозно.
Ето това е стабилният отбор. Той е направил такъв гръбнак и стил на отбора е наложил, че от Тунчев, без по никакъв начин да принизявам работа на Сашо Тунчев, те неща си върват, той просто трябва да ги, да ги канализира. Той беше част от щаба на Бруно Акрапович. Факт, все факт. Гледайте допълнително видеосъдържание от Предбанята онлайн само на сайта maxsport.live.